Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Още двама заложници са освободени от Хамас. Две възрастни жени бяха върнати в Тел Авив по здравословни причини. Ще има ли промяна на ветото на Австрия за присъединяване на България към Шенген след визитата на премиера Денков? И аз съвсем убедено мога да твърдя, че ние не сме проблем за Австрия по отношение на мигрантите. Акции срещу купуване на гласове в района на Велико Търново и Русе. Има задържани. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Ще има ли промяна в позицията на Австрия срещу присъединяването на България в Шенген? Премиерът Николай Денков днес се среща с канцлера Карл Нехамер във Виена с фокус върху ветото. Премиерът заяви, че България в Шенген ще е от полза за австрийското общество. Послание, което ще се опита да предаде на политическия елит, бизнеса и обществеността. От Виена предават Александър Марков и Росен Петрински. Здравейте! В Виена премиера Николай Денков ще се опита да отправи едно ясно послание към канцлера, към политически и бизнес елит и към обществеността. И то е, че членството на България и Румъния в Шенген е от полза за самото австрийско общество. Премиера ще се срещне с канцлера Карл Нехамер, с парламентарните комисии по вътрешните и външните работи, за тези с отношенията с Европейския съюз и за отношенията с България и Румъния, както и с представители на австрийския бизнес. България, която от 2011 година покрива техническите критерии за членство в Шенген, все още е блокирана от Австрия и Нидерландия, тъй като първата смята, че шенгенското пространство на практика в момента не функционира достатъчно добре и че докато дефектите не бъдат отстранени, то не бива да се разширява. Смята също така, че страната ни има проблем с охраната на външните граници на Европейския съюз. Нидерландия вижда дефицити в върховенството на закона и борбата с корупцията у нас. Премиерът заяви, че не очаква днес Австрия да вземе решение, но че е дошъл именно за да отправи това послание. Това, което трябва да кажем е, че премиерът ще отправи още няколко послания и то е, че по-малко от 2% от незаконните мигранти, намиращи се в Австрия, на практика са преминали през българска територия и че сме предотвратили само от началото на тази година над 158 000 опита за проникване през наша територия. Австрийският бизнес губи годишно 50 милиона евро от факта, че България и Румъния не са в Шенген. Нищо още. Това, което целим с визитата днес, е да обясним ясно на австрийското общество на първо място и оттам и на австрийските политици, че за тях, за австрийците, по-добре България и Румъния да бъдат вътре в Шенген, зоната Шенген. Истинският проблем е това, че в Австрия има висок брой мигранти. Той действително е проблема за страната. Нашата информация е, че от тези мигранти вътре в Австрия процента, който идва от България, е изключително нисък. Нашите оценки са около 2% на базата на данните общо от европейските служби за влезналите мигранти в Европа. Така че ние, и аз съвсем убедено мога да твърдя, че ние не сме проблем за Австрия по отношение на мигрантите. Посещението на премиера тук се случва близо месец преди в началото на декември съвета по правосъдие и вътрешни работи отново да заседава и най-вероятно испанското председателство да включи в дневния ред на заседанието точката за кандидатурите на България за Румъния в Шенген. Премиера заяви също така, че в четвъртък и петък ще проведе разговор с нидерландската страна, която да изпрати наблюдателна мисия у нас, за да установи напредъка в всички области, проблемни за нидерландската държава. Александър Марков за посещението на премиера Денков в Австрия. Рафинерията в Бургас няма основания да плати такса заради използвания руски нефт. Това съобщи икономическият министър Богдан Богданов. Причината – законовата поправка не е влязла в сила. Защо и какво следва? Светелина Катанска сега с отговорите. Добър ден!
Законовата поправка все още не е влязла в сила, защото трябва да бъде съгласувана с Брюксел. Това също е записано изрично в нормативната уредба. Припомням, че в началото на годината парламента прие законодателни поправки, с които се задължиха дружествата, които използват руски петрол, на базата на разрешение на Европейската комисия до октомври 2024 година, да плащат част от печалбата си на държавата. Това става последната формула. Министерството на икономиката, всеки месец следи среднопретеглената цена на сорта Брент, от нея се изважда среднопретеглената цена на сорта Уралс, това е руския петрол, и се умножава по 0,5. Именно тази сума трябваше да влезе в бюджета на държавата. Тя обаче няма да влезе, защото депутатите изрично са записали съгласуване с Брюксел, което според настоящия икономически министър не е необходимо. Също така той вижда и друг проблем в законодателната уредба, а именно непропорционалния размер на глобата за невнесените средства. Очакват се стотици милиони, а глобата за неспазване на закона е едва 10 000 лева. Има и друг проблем. Дали Лукойл ще може да плати все пак тази глоба с задна дата, защото това не е записано в закона? Какво ще обясни икономическия министър Вижд? На нас ни отне около месец, свикахме работна група, подготвихме нотификацията към Европейската комисия, тя е изпратена вече, имаме разработените схеми за подпомагане на физическите лица и с това нашия ангажимент е изпълнен, за да може закона да влезе в сила. Друг е въпросът защо тези задължителни нотификации са включени. Всъщност компанията не е била в грешка. Не, в момента те нямат законовото основание да ги внесат, закона не е влязъл в сила. Да. В момента, в който влезе в сила закона, те трябва да го изпълнят. Икономическият министър коментира също така, че не се е отказало повереното му ведомство от инициативата Достъпно за вас, която предвижда по-ниска цена на 50 стоки от първа необходимост по магазините. Въпреки че тази инициатива беше разкритикувана от Комисията за защита на конкуренцията, икономическото ведомство ще поиска повече подробности, както и конкретни членове, които биха били нарушени в законите. За сега от Антимонополната комисия не са дали тази информация. Това е от тук, колеги. Благодаря на Светлина Катанска. Ще има по-евтини стоки, но след кратко прекъсване. Скандал между партиите, подкрепящи кабинета, заради искането на ГЕРБ и ДПС за насрочване на извънредно заседание на парламента в петък. На него ще се обсъжда ветото на президента на промените в закона за енергетиката. Каква е причината днес ППДБ да се обявят против? Въпрос към Николай Минков. След като вчера имаше пълно единодушие между партиите, подкрепящи правителството, че в петък ще има извънредно заседание, на което не само ще се гледа ветото на президента върху промените в енергийния закон, но и онази част, която ще задължи Лукойл да даде на държавата невнесените данъци. Тази сутрин от ППДБ излязоха с извънредно изявление в сградата на Народното събрание, в което те обясняват, че свикването на извънредно заседание в последния ден от предизборната кампания за местния вод ще се използва за политически цели и за партийна агитация. Генерал Атанасов съобщи, че са прели аргументите на ГЕРБ да бъде разпуснато Народното събрание, за да няма злоупотреба в този период, когато се прави предизборна агитация с законодателния орган. В същият момент точно от ГЕРБ, СДС и ДПС искат насрочване на извънредно заседание. Кирил Петков пък заяви, че предложените промени, които той е получил с нощи, са писани на коляно. Вярно е, казва той, че целта е да се съберат данъците от Лукойл, но така направените поправки никъде не го посочват. И освен това, в текстовете, които той е гледал, никъде не фигурира и компенсацията от 73 стотинки на литър, за която вчера от ГЕРБ, СДС и ДПС заявиха, че правителството може да започне да изплаща още от вторник. Вижте. Именно аргументът, че не бива да се използва трибуната на Народното събрание за предизборна кампания в последния ден, е най-силното основание да откажем. И затова призоваваме господин Росен Желязков, председател на Народното събрание, да не насрочва извънредно заседание,
Всички тези проблеми, които смятат колегите, че трябва да бъдат обсъдени в петък, няма никаква пречка това нещо да се случи първия ден след втория тур. Аз призовавам следното. Наистина да поработим по тези важни въпроси. Ние трябва да събереме данъците от Лукойл, трябва да се опитаме да върнем парите обратно при хората, но това трябва да се направи не на коляно, не за един ден, а да се работи с истинските експерти от Министерството на енергетиката. Отговор на всички тези аргументи даде председателят на енергийната комисия, депутат от ГЕРБ-СДС Делян Добрев. Той не се съгласи с тях и заяви, че именно от ППДБ са настоявали да бъдат спешно приети промените в закона за енергетиката, за да може да получим втория транш от Брюксел по плана за възстановяване и устойчивост. А именно чрез промените пък се задължава и Лукойл Нефтохим да плати данъците, които той дължи на хазната. Не се съгласи с аргумента за помощта от 73 стотинки. Обясни, че още през януари е прието решение на Народното събрание, с което Министерския съвет до 31 октомври трябва да изготви механизъм, по който да се изплаща компенсацията на литър на всички нуждаещи се от нея. Вижте. Ще има извънредно заседание, ще бъде насрочено, ще има дневен ред. Пак ви казвам, от това заседание ще си проличи кои парламентарни групи са на хранилката, кои министри, кои членове на кабинета са на хранилката и кои не са. Тези, които не дойдат да защитят интереса на българските граждани, които трябва да започнат да получават по 73 стотинки от следващия вторник, Очевидно не мислят за хората, мислят за интереса на една частна компания. Добрев обясни още, че в петък на извареното заседание ще бъде вкарана допълнителна точка, с която да се отнеме монопола на Лукойл Нефтохим върху складовете за горива и той да бъде прехвърлен върху държавният резерв. Николай Минков от парламента, ще има извънредно заседание в петък. Четирима вече са освободените от Хамас заложници. Две възрастни жени бяха върнати в Тел-Авив, след като бяха отвлечени от кибуца Нир Ос на 7 октомври. В петък бяха освободени други две жени, американски гражданки. В плен на Хамас обаче остават десетки хора. Засилват се призивите за освобождаването им. Военното крило на Хамас разпространи видео с двете жени заедно с маскирани бойци на групировката, преди да бъдат предадени на представители на Международния комитет на Червения кръст. В телеграм говорител на Хамас съобщи, че решението за освобождаването им е по хуманитарни причини, свързани с здравословни проблеми. В изявлението се твърди, че Израел е отказал да приеме двете жени в петък, когато бяха освободени Джудит и Натали Раанан, майка и дъщеря, американски гражданки. По-късно Израел потвърди, че освободените са 85-годишната Йохевет Лившиц и 79-годишната Нурит Купър. Много сме развълнувани и щастливи от официалното съобщение, че баба ми и Нурит Купър, и двете от кибуца Нир Оц, се прибират при нас. Освобождаването им е станало с посредничеството на Египет и Катар и със съдействието на Международния комитет на Червения кръст. Съпрузите на двете жени обаче остават в плен. Внукът на едната от тях описа баба си и дядо си като активисти за мир. Те са активисти за правата на човека, активисти за мир през целия си живот. Баба ми и дядо ми помагаха на бедуините, палестинците, израелците, на всеки, който има нужда от помощ в района. От повече от десетилетие те взимат болни палестинци от ивицата Газа да се лекуват в болници в Израел, от рак и всякакви други болести. По данни на Израел, в ръцете на Хамас продължават да са повече от 220 заложници. Френският президент Еммануел Макрон е поредният лидер, който пристига на посещение в Израел, за да изрази пълната солидарност на страната си. Макрон каса на летище Бен-Гурион в Тел-Авив. Той се срещна с близките на жертвите и заложниците на Хамас след атаката на 7 октомври. По-късно Макрон отида в Йерусалим за разговори с израелския премиер Бенямин Нетаняху, с колегата си Ицкак Херцог и водачите на опозицията. Очаква се Макрон да посети и Рамала, където ще се срещне с палестинския лидер Махмуд Абас. В изявление на Елисейския дворец се посочва, че Макрон ще призове за опазване на живота на цивилното население и хуманитарно примирие, което да осигури достъп на хуманитарната помощ до Газа, както и за освобождаване на заложниците.
Връщаме се у нас. Специализирана полицейска операция срещу предизборната търговия в района на Велико Търново и Русе. Зорница Илиева и Пламенка Тонева следят акциите. Трима заподозрени са на разпит в полицията във Велико Търново. Сега подробностите от Зорница Илиева. Здравейте от Велико Търново. Полицейската акция е по 10 сигнала, които са подадени през последните дни. 5 от тях са за нарушения във Великотърновското село Водолей, което и на последните избори се прочу като номер 1 сред първите в нарушенията, свързани с изборния закон и изборния процес. Така беше и днес. Над 50 лица са регистрирани с временни адресни регистрации в селото през последните няколко месеца и те са струпани на няколко адреса, което буди подозрение за това в полицейското управление. По-рано днес бяха доведени трима лица, те не са задържани и в момента се разпитват. Едно от тях е от Велико Търново и е задържан за икономическо престъпление, не за изборните нарушения. Много интересно е това, че до момента не е ясно колко се търгува и дали въобще има търговия с гласове, както знаем, с пари, но има друг вид предложение към избирателите за купуване на гласове. Вижте какво каза началника на районното управление в Велико Търново. Средно по около 10 човека на адрес са регистрирани. Доста от къщите са на пръв поглед необитаеми, но въпреки това има направени адресни регистрации. Сумарно са около 50 човека поне. В последните 6 месеца? Което за такова населено място е от значение. Има и обещания, също примерно за екскурзии са правени за Европа, за Турция, за Гърция, за насякъде. Точно обещанието към избирателите е било, ако гласуваш за мен, ще отидеш на екскурзия в чужбина по избор на хубави дестинации. Това е предложението към момента. Ще се работи непрекъснато по сигнали, които се подават във връзка с нарушения на изборния процес тук в региона. Още къщи и изземване на списъци имало във Велико Търново, град Дебелец и, както казах, село Водолей. Зорница Илиева за акцията във Велико Търново. Съмнителни предложения за екскурзии в чужбина дните преди изборите. А екипи на областната дирекция в Руса проверяват сигнали за купен вод в няколко населени места в района. Има ли и там задържани? Пламенка Тонева, включваме с последна информация. Добър ден! Към този момент няма информация за арестувани лица на територията на областната дирекция, като част от полицейската акция, която започна рано тази сутрин и ще продължи до края на деня. Намираме се на едно от местата в Русе, където екипи на полицията от ранните часове на сутринта извършват обстойни проверки на автомобили. Полицейската операция е насочена към нарушения срещу политическите права на гражданите и на изборното законодателство. Освен това, проверява се още валидността на документите на водачите, както и съдържанието на колите. Акцията е и срещу общата и битовата престъпност и контрола за движение по пътищата. Подробностите за резултатите от специализираната полицейска акция на територията на Русенско очакваме в по-късните часове на деня, така че продължаваме да следим темата. Към вас, колеги. Пламенка Тонева за акцията в Русе. Пиян шофьор се блъсна в дърво, починало е 4-годишно дете. Инцидентът е станал с нощи на пътя след село Опанец, посока Долна Митрополия, когато шофьорът загубил контрол над колата, излиза от пътя и се удря в дърво. Пострадали са 21-годишна жена и 30-годишен мъж. Те са в болница без опасност за живота. Тестът за алкохол е отчел над 1,2 промила, от пробата за наркотици е отрицателна. Шофьорът е задържан. Около 30% от републиканските пътища са за основен ремонт. Това заяви в денят започва регионалният министър Андрей Цеков. За целта са необходими между 10 и 15 милиарда лева, които не са по силите на бюджета, допълни Цеков. В същото време европейското финансиране намалява, а контролът липсва. Текущият контрол очевидно се намира в състояние на хронично заболяване. Тоест липсва в много случаи. Или се упражнява проформа. Това показват резултатите. Защото е очевидно, че ако в текущия контрол са направени съответните сондажни проби по време на изпълнението на един от
въпросните обекти, е щяло да бъдат установени същите констатации. А на летището в Лос-Анджелес друг проблем, но с комичен елемент. Койот предизвика тази комична ситуация. Неочакваният гост тича по пистата, докато летищните власти го преследват в опит да го прогонят. Сцената е заснета от новинарски хеликоптер, който се оказал на летището. В крайна сметка развръзката е щастлива и няма пострадали или щети при инцидента. Лудогорец официално се раздели с старши треньор Ивайло Петев. Кой е най-вероятният нов наставник на тима? Вижте в спортните новини с Бюлентни Мюминов след минути. Слънчев ден! Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.